записва. Добре, нека видим все пак обаче Милето. Добре, оставям те, хайде, оставям. А ти може да седнеш да ни напишеш мнението си. Бяхме на морето, ни е разказала тя и виж какво се случва в Гърция по това време на годината. Бяхме на морето, което беше по-топло от басейна. Имаше детска дискотека, имаше организирани игри. Имаше и мини-клуб. Всеки ден в мини-клуба се правят цветя от хартия. Отцветяваме, играем навън с обръчи и топки. Аз с учителката, която се казва Зузана, говорих на английски, имаше само руснаци и румънци. И забележете какво е впечатлило Милето. Видях 29 български коли. Тя даже ги е преброила. Не знам какво се случва в Гърция, но пък да се пренесем към мнението на Александър Миланов, който пък трябва да му намеря все пак мнението. Обаче иска да ходи в Австралия. Ето какво ни пише той. Искам там, за да науча перфектно английски език, а Войчо ми работи там и всичко ще ми бъде безплатно. Споделил ни още, че обикалял из Турция, Русия и много други страни и една случка тук ни е споделил за това как щял да падне от една скала, когато си бил много оплашил. Споделя ни още, не бях виновен, а скалата започна да се рони. Ако не беше баща ми, нямаше да съм жив и нямаше да ви пиша. Това ни е споделил Александър Миланов. Аз мисля за сега да спрем с мненията в скайпа и с мненията във форма. Отново ви напомням адресите, на които може да пишете, докато Таня тук нещо се чуди. Яко.bnt.bg и Яко.bnt скайпа ни. Какво правиш, сестра ми? Тренирам за следващия ни урок по спортно ориентиране. Чакай, мръдни се. Ами ти... Докато тя търси, аз ще ви обясня набързо в какво се състоят правилата. Спортното ориентиране се практикува в природата. Трябва ви карта, компас. Намерих го. Ето имаме карта и компас. Мисля, че нашият гост ще ни обясни по-добре от мен. Нека да започваме. Ето и госта ни. След компаса и бинокъл имаме и гост. Здрасти. Здравей. Дивно сама. Заповядай да те ориентираме при нас. На диванченцето. Айде ти да се преведеш, ето тази шапчица. Дай капитанската шапка. За начало да ни се представиш. Казвам се Димо и съм от Ямбол, представител на Федерацията по ориентиране и в частност на нашия клуб по ориентиране в Ерия. Може би да започнем с това какво е спортно ориентиране. Ние долу-горе вече знаем, така че сме си говорили с теб, обаче зрителите ни може да не знаят. Какво точно е това? Ами в интерес на истината, спортното ориентиране е един уникален спорт, който заедно с така доста сериозното физическо натоварване предоставя и много сериозни също интелектуални предизвикателства. Състезателят по спортно ориентиране във всеки един момент по трасето трябва да решава задачи, като самия спорт развива абстрактно мислене. Какво се състои? Какво се прави? Най-лесно мога да ви представя спорта с елементите на самия спорт. Значи под спортно ориентиране се разбира група спортове, класическо ориентиране, които се осъществява с бегон, ски ориентиране, ски бягане и коло ориентиране с помощта на велосипед. Значи това, което всъщност представлява, което ние разбрахме горе-долу вчера е, че трябва да минеш по определен терен, имаш някаква карта със себе си и събираш, има отбелязани, нали така точно точки. Да, значи целта на всеки състезател е да премине по очертан на картата път през определен брой контролни точки, отбелязани на картата и фиксирани на местността с контролни знаци. Ни носиш примерни карти и знаци. Това, например, е карта от една тренировка в парка в Ямбол. Като целта е да се премине от номер 1 до номер 5-6 в определения ред и най-точно мога да ви го представя с елементите на спорта. Условно можем да ги разделим на два типа. Едните, тези чипа и компаса са персоналната екипировка на всеки един състезател. Компасът е забележителен с това, че за разлика от туристическия компас, той е по-ергономичен. Идеята е по-лекичък, да, и по-удобен за хващане. Другата му главна характеристика е, че при развиване на висока скорост и рязка промяна на курса на движение, той не се побърза. Стрелката си остава. Добре. Иначе идеята е ти да вземеш, да минеш през тези точки и да вземеш там каквото ти намериш най-бързо, нали? Да, другия елемент от персоналната екипировка е чипът, който е... Всеки състезател притежава такъв чип, а на самата местност на обекта, който попада в кръгчето, има поставен такъв
контролен знак от този Ова тип. ярко оранжево И- го видиш отдалеч. Да, триъгълна призма с диагонали бяло и червено и задължително такава асистанция, която при допир с чипа издава и то звуков и цъка. по този И се начин в момента отбелязваш, че си минал. записахме времето, което в този чип е междинното време между две отсечки и съответно цялото време Може до ли да края. го запиша и аз? Може? Много си бърз. Не е честно така. Ами, всъщност не знам, може би е хубаво да демонстрираме. За Нещо. да ви демонстрирам точно идеята на спорта, съм ви приготвил и тук нещо като игра. Значи, това е една план-карта на студиото. Ти си ни разучил Надявам се да е студиото. доста точна. Ама наистина изглежда доста точно. нека Я да да покажа покажем първо мен. какво представлява студиото ни. Дали се на коя камера... Аха. Като задачата на тази игра е да се премине с триъгълничето е отбелязан стартът. Предполагам, Той че някъде изглежда тук. точно, но Момент въпреки сега. всичко ми е Аз съм се опитал. Той е малко... Колко значи време трябва... имаме? Точно така. Значи всяка карта представлява поглед отгоре на местността. значи Така. това синичкото ни е диванчето, значи едно Старта е трябва... тук. И трябва трябва да- да тръгнем от старта. Да, от триъгълника и да обиколим контролните точки по реда, по който са показани. Синичкото, разчитам на вас, аз съм дълтонист, знаете. Синичкото Е, това е началото. Диванчето, значи това е ни е началото. плазмичката. Така, обаче условен знак за телевизор няма в... Значи, Къде тук е, ето е. Да. Телевизор. значи аз търсим намерих точно такъв. първото. Аз знам къде е А второто. те са с буквички. Да, Ще се получи дума. ще се получи изречение. Нека видим какво ще се получи Но. накрая. Но, Тук си имаме хванахме много. но. Аз виждам вече втора точка. Така като... Чакай сега тя някак да е- се обърнем на... Ето тук. Ела ето хубаво. Добре сега, брат ми, ти си, не знам сигурно. Не, вече по картата се ориентирам. Да, Давай, значи брат, ти си намери следващото да видим. Как ти да си- намеря така? важно при ориентирането картата винаги да съответства на На... позицията или по-скоро да съответства на местността. Ма ние не Това сме много номер 2 ли бързи. беше? В Това е момента номер 2 и само да погледнато кажа, че се отгоре получи и- вече думичката много. това Ето е. съоръжение, да. Много. Имаме нужда от подсказки. 3, значи това Намери го това вие, е докато се чудите. Много сте смотани. Аз вече такова съм готова. положение. Имаме си я. Така, 3. Четвъртата трябва да е... Я, четвърта. Чакай Четвъртата. сега. Диванчето. Някъде там трябва да е. Да, и общо взето Аз ще се така. разходя там да видя. Цветово съм Аз се се опитал да разходих. представя нещата Ами... ясни, само че... Айде, нека ви помогна за четвъртата, че малко и аз. И Доста си го скрил. последното Еми, трябва... то вече е пред Последното, ръцете ми, май. ако Или предположим, че това зелено кръгче е... Да. Ето го тук. Коя е последната буква? Той това е е удивителен. Еми, хайде Какво да се го получи? ставим цялото Еми, тук. Къде отиде ято ни? Я тук къде го скрие. Ято някъде. Ето го. Еми, ние успяхме малко така неориентирано да най-бързите. търсим. И трябва да сложим Но точката ни се или по-скоро удивителния знак. Къде? Всичко криеш, Ицо. Ами, това и ние сме перфектни. Няма половин час ни отне. Много яко! Много интересно. Мисля, че горе-долу показахме за какво доста е става сложно. Ето въпрос. аз, например, въобще не мога да се По ориентирам. принцип, това е идеята на спорта. В състезателна обстановка всеки състезател прави това, което направихме с вас в студиото, но идеята е... търсихме С много много по-големи хора. разстояния и И природа. да, и трябва Абсолютно да и- се препятствия да се преминават, докато ние тук. Ами нека да се върнем, Ти за да ни каза вчера, разкажеш още вчера, малко че неща. този спорт произлиза от къде? Каква е историята всъщност? Да Историята разкажем. за първи път, като ориентирането като спорт, се споменава в края на 19 век. Възниква в скандинавските страни и по-точно в Швеция, където, знаете, на времето всяка армия разполагала с доста наброй топографии за обезпечаване преминаване на войските там и тактически обучения. Той възниква като тренировка по навигация на военни офицери. Такива, докато няма какво да правят и се забавляват. Това все пак е едно упражнение за тях. Идеята се развива доста бързо в годините, като за първо състезание се сочи проведението в град Берген в Норвегия през 1897 година. Състезание около исторически обект, тогава в случая църква. Общо взето тази идея е запазена до днес. Всяко състезание по ориентиране има за цел да ни запознае с историческа или географска забележителност. Може ли снимки да покажем? Всъщност, Да, разбира се. Ние тук си провеждаме. Предполагам, ние не сме много запознати, но тук има състезания, които провеждаме в България. Абсолютно вярно. Тези две са на
най-голямата звезда на нашия спорт близко последните години, Кирил Николов, който за щастие миналата седмица участва в едно състезание в Ето го. Финландия и с неговия отбор станаха трети, което е... Браво на него. Това състезание е забележително с това, че на куп стартират около 11 000 щафети. Това означава около 40-50 хиляди човека на едно място. 40-50 хиляди човека Значи на едно тук се място. вижда как се взима, как е стигнал до някаква точка до целта. Това е точно снимка от Световното първенство 2004 година. Това е Теодор Тодоров. Той е именит наш състезател, 7 пъти носител на Купа България, многократен републикански шампион. А добре, ние имаме ли някакви международни, нали? Той е републикански шампион, на някакви Абсолютно. световни? Има. Това представяне на Юкола на Кирил Николов е един връх в неговата кариера. Поне за мен това е колосален успех. А иначе в ски ориентирането имаме световни шампиони Пепа Милушева и Станимир Беломъжев от Милата огня за младежи. Каза, че спортното ориентиране е като шах. Абсолютно вярно. По редица изследвания на спортни учени от... Между другото, даже едното изследване е поръчано от Шведското министерство на спорта в края на 70-те години. Ориентирането се нарежда на второ място по мисловна дейност след шахмат. А тогава В тази за връзка, деца... каква е възрастта? Да, каква е възрастта, която е минимална, може Общо би? взето възрастови граници в този спорт няма. Може да се започне още човек като проходи. Разбира се, за най-малките по състезателното трасе е маркирано на местността с маркировка и просто трябва да се следва... Да, трябва да се следва самата Първи маркировка. стъпки в ориентирането. Нормалната възраст, на която трябва да се започнат вече навигационните умения, да се развиват и да се сложи началото, мога да ви покажа, например, и карта. Това е един от начините. Карта на училище. А всъщност ти се занимаваш с деца, за това те питаме. Да, по съвместителство. Иначе... С колко годишни деца може да започнеш вече да си навлезеш в това нещо, в този спорт и да не си... Така, практиката показва, че деца след трети клас, трети, четвърти, пети, шести са достатъчно вече развити, за да могат да разберат за какво става дума в спорта и да схванат идеята. Все пак малко сложно на мен ми изглежда, но... Да, наистина спортът е доста сложен и изисква доста така предварителна подготовка, защото не можеш да пуснеш едно дете, което не е подготвено на непознат терен. Другото забележително на спорта е, че примерно винаги се провеждат състезания на непознат терен, без оглед на метеорологичните условия. Добре, за картата... Едно състезание в училище, само да ни кажеш как протича. Как протича едно състезание? Например, в част физическо, в това училище обяснявам на децата какви са основните ориентири, линейни знаци. Да обясним малко по картата, ако успеем да видим. Да. И им правя игра подобна на тази, която проявихме с вас. В смисъл, как се преминава? Значи ти тръгваш и виждаме различни цветове. Нека малко да обясним. Да, значи с тъмно кафялото са дадени асфалтовите площи, с светло кафяло са дадени тротуарните площи. Тоест това са препятствията. Ние вече на картата може да видим какви препятствия може и трябва да преодолеем. А по въпроса за препятствията, тези снимки, които ви едната на Кирил Николов показва точно динамиката на спорта и различните типове препятствия, които трябва да се преодоляват по време на... Вчера ти каза нещо много готино, че този спорт учи децата на това да тичат бавно. Да. Развитието на бърза скорост въобще не е гаранция за успех, понеже всеки състезател трябва само да намери баланса между скоростта си на мислене и скоростта на бягане или придвижване на гората. Да преценяваш, да не си припрян, да се научиш да си търпелив и да все пак да намираш Абсолютно вярно, защото абстрактното мислене в този спорт се изразява в това, че това, което видиш на картата, трябва да си го представиш на местността и да знаеш какво очакваш да видиш. Съответно, ако направиш грешка и не знаеш в каква ситуация си попаднал, трябва това, което видиш на местността, да го намериш на картата. Като... Това е всъщност много по-добре, отколкото да изиграеш една компютърна стратегия. Абсолютно вярно. И пак ти трябва много мисъл. Да, мисълта по никакъв начин не трябва да остава на заден план, защото една грешка, секунда невнимание може да доведе до сериозни проблеми и се отразява накрая в класирането. Следен въпрос. Как могат децата да намерят различни места, където да намерят? Ами в България към Българската федерация по ориентиране има регистрирани 42 клуба. Това е логото на федерацията и
На сайта на федерацията в секцията контакти има контакти за всеки един Този клуб. сайт, как е сайта? Не успях Той да се видя. видя. .org, добре. Да. Там във всеки един областен град има клуб по ориентиране, който работи с деца и популяризирането на този спорт. Ами, ние, честно казано, се зарибихме. Много ти благодарим, и ние сигурно много ще искаме го да се пробваме. мятаме. Участваме и благодарим ти много Благодарим ти за това гостуване. Мерси. участие. Заповядайте, очакваме на следващото състезание. Благодарим. Ние вече дори участвахме в едно, макар и в студиото ни. Със сигурност и нашите зрители са успели да се зарибят. Така, обаче, има едно нещо, на което мен малко ми се изплъзва.